Този запис е посветен на село Скрът. Име скъпо, свято и родно, име с минало славно и настояще гордо. Скрът е като малка звезда, която свети със собствена светлина, а не планета голяма в тъмнина и хлад цялата обляна. В Беласица планина, сред нейните чудни красоти и зелени пазви, се е родило и израснало село Скрът. Тук цялата земя, където и да я докоснеш, чуваш ехото на миналото, времето на славен и бурен живот с огромна и неоценима историческа стойност. И тази земя не е отмината от варварските нашествия и робства, да не бъде ограбвана и опустошавана, до степен да не останат никакви исторически ценности. Това, което съществува до наши дни, е благодарение на преданията и християнските традиции на местното население. В легенди и предания се говори, че първите форми на организиран живот по тези места датират от римско време. Хората са живеели в малки родове от по няколко семейства, кръвно свързани помежду си. Заселвали се в близост до обработваемата земя за изкарване на прехраната си, валти и кории за паша на домашното животновъдство. Обитавали са местностите Подище, Конлето, Расолково, Балково, Гърченица, Гоговската и Марковската валти. В по-късните години от своето развитие, местното население постепенно се заселва в близост до подножието на планината. Започва процес на обособяването на родовете по махали. Така се изграждат по-големите махали, като Орището, Бановската махала, Джурабската и Дере махали. Започва се формирането на най-старите родове, които определят и структурата на селото. Това са каръците, белянци, кацарци, банови и други по-малки родове. От всички страни на разпрострялото се на широко село Скрът е било заобиколено от гъсти и високи гори. Те са били трудно проходими, но имало е места като лакатушни пролуци, през които е могло да се мине по пътеки, извеждащи до широки поляни, в средата с изградени светилища параклиси, така релефно очертани, сякаш поникнали от земята, а не съградени от човешка ръка. В съзнанието на скротовци се е криела тайна мисъл, че на тях от Бога е било предопределено да строят тези светилища. Те са се гордеели с тези божествени избори и високо ценели това достоинство. Самото разположение на селището в близост до големите огнища на християнската вяра дава възможност да започне твърде рано проникването й по тези места. Степента на неговото възприемане определя и начина на живот през средновековието. Християнизирането на местното население се е изразявало в усилено строителство на християнски светилища. Всеки род си обособява свое място от територията в изграждане на параклиси и там се осъществяват религиозните обряди, свързани с християнската вяра. Всеки параклис е обграден от високи каменни зидове, като на източната част е закрепен кръст, издялан от местен камък. Под него е поставена икона на светеца, на който носи и името Параклиса. Извършвани са обряди, кръщаване на новородените, венчаване и място за опяване и погребване на мъртвите от рода. От всички родове на територията на селището са изградени общо 12 броя параклиси. Това са Свети Георги, Свети Илия, Митрова църква, Свети Архангел Михаил, Света Петка и други. Наличието на толкова християнски светилища на територията на селото слага началото на новия облик, обособяването му като малък център на християнството в района.
родовете са правили щедри дарове на светиите на празниците. Селището се обособява като свято Божие място. Тук хората от района са отправяли своите молитви към Бога, благослов, помазвали своя пост и бдение. Религиозните празници, провеждани на всеки параклис, са били тясно свързани с стопанският начин на живот, защото където се стичат множество от хора, там кипи и търговски живот. Заедно с духовното преклонение провеждали се и масови веселия и оживени тържища. Като обител на християнската вяра, селището с наличието на толкова параклиси спечелило и прозвището на божествено място или скит. Всички хора, изповядващи християнската вяра, назовали мястото с името скит, което означава малък обител и манастирче. Това обозначаване на мястото с тази дума от християнската терминология е едно от предположенията, откъдето произлиза името на селището. Къде на друго място в района има съсредоточени заедно толкова светилища? С тях какво велико дело са извършили в живота тези славни и велики родове? С каква сила са дарени от природата да осъзнаят всичко това и сътворят в дела? Водачите в духовния живот са били умът и съвестта. Водачите на родовете са били волята и енергията, а населението двигателя в реализирането на този процес. Това е довело селището да се развива, да твори вековни дела и всеобщо стремление на духовно съвършенство. Селището започва да се разраства, формира и процъфтява. Поради големината си турците го наричали Кючук Стамбул, голямо селище. Случвало се е след продължителни пости в селото да се правят наведнъж по 20 сватби. Местните предания говорят, че голямата скала под Митрова църква се нарича Вадиочника. Тук през 1014 година е ослепявана една част от пленената войска на цар Самуил. Първото наименование на селото се среща в данъчни регистри от 1664 година и в тях е записано под името Искрът. В годините на цялостното свое съществуване на градивен живот и духовно съвършенство не би било осъществимо без онази спойка на родовете и тяхното единство и стремление през вековете до наши дни. Селището е като невидима сграда и всяко поколение поставя камък в стената, а стените растат от поколение на поколение и строежа продължава своя път към висините на бъдещето. Тук винаги е кипял богат материален и духовен живот. През 1914 година в селото е открито първото начално училище, настанено в Марковската къща в близост до черквата. 1918 година започва изграждането на черквата, като през 1924 година същата е осветена. 1931 година е построено основното училище. 1951 година построена е болницата за нуждите на цялото население от района. 1960 година се изгражда читалището. 1969 година е открита новата училищна сграда. 1981 година откриват се търговската сграда и детската градина. 1982 година завършва изграждането на водопровода дълъг 1480 метра и надморска височина 1800 метра. За доставянето на строителните материали е ползвано хеликоптер. В селото винаги е кипял богат по съдържание и материален духовен живот. То се е развивало и процъфтявало благодарение усилията и всеобщото участие на цялото население. Затова ние сме горди,
че сме наследници на такъв величав род – скрадовци.